Втория доста често задаван въпрос от нашите пациенти е какво да ям. С други думи, кои храни са здравословни, кои храни биха ми помогнали, кои храни биха ми навредили. Много трудно да се отговори на този въпрос. Ако отворите интернет, ще видите яще печени филийки много помагат. Следващата страница на яще печени филийки ще ви предизвика трапни стомаха. Така че най-често това, което отговарям на пациентите ми е: съобразявайте се със собствените си изисквания. Това, което вашия организъм ви споменава, това, което ви се яде, се хранете в умерени количества с това, което организмът ви изисква от вас. Няма храни, които да предотвратяват врака, няма храни, които да го предизвикват. Но преяждането, натоварването с прекалено много химикали, натоварването с прекалено много здравословни храни, общо взето би могло да ви доведе не само до рак, а и до диабет, до затлъстяване, до психически отклонения понякога. Така че не мислете, че рака е заболяване, което се предизвиква от храненето. Напротив, едно разумно хранене само би ни помогнало да се чувстваме здрави.